Здравейте колеги, аз съм Тодор и днес ще ви покажа как с помощта на библиотеката JavaFX можем да си направим една игра от тип Mouse Maze, подобно на ето тази тук, която съм отворил като пример. Цялата идея е с мишката да минаваме по определен маршрут, без да се връщаме в страните. Също може да има и някакви такива движещи се обекти. Съответно, като се блъснем в нещо или нещо се блъсне в нас, умираме. JavaFX е много подходяща библиотека за тази цел, тъй като ни предоставя много удобни евенти, в които можем да си викаме и да караме нещо да се случи, когато се засече даден евент, без реално да трябва да знаем как работи евента отдолу, а просто да го използваме. Всъщност днескашната лекция беше представена от мен и колегата Божидар, но когато правихме записа пред публика, се провали, т.е. записа не остана в небитието и трябва сега се налага да го запиша отново. В неговата част от лекцията той показва как можем директно с кода Java код и JavaFX код да анимираме картинки с спрайтшитове. Това може да го видите в неговото видео. Също как да задвижваме обекти по дадени траектории и други интересни неща. Като цяло той показва по-динамичната част, т.е. директно с код как можем да правим нещо, докато аз ще наблегна може би повече на това да използваме всъщност view-то на приложението, т.е. този FXML код. Който не знае, всъщност това е един вид маркиращ език, подобен на HTML, и с него можем така да репрезентираме естетично как ще ни изглежда приложението. Като имаме два варианта за това. Единият е да пишем кода директно тук в едитора и той да ни определя как всъщност изглежда прозореца. Другият и за мен много по-добър, тъй като мразя да пиша такъв код за дизайн без да виждам какво става веднага. Другият ни вариант е да си изтеглим Scene Builder, което ни позволява да редактираме кода с помощта на познатата методология клик и плёк, както обичам аз да я наричам. Тук можем да си изтегляме най-различни контейнерчета, които да ги размеряваме, да им променяме най-различни пропорцията. Тук може да си ги разгледате, да им променяме лейаута и съответно и може би интересното, да им закачаме най-различни евенти. Drag-drop евенти тук, keyboard евенти, mouse евенти, rotation евенти, swipe евенти, touch евенти и така нататък. Съответно можете и да си закачате и ID към даден обект, ако искате да го има в кода ви. След малко ще видим точно как стават всичките тези неща. Първо да ви покажа откъде можете да се свалите това приложение, което се нарича Scene Builder и как да си го сработите с IntelliJ. Значи Scene Builder-ът първоначално е развиван от Oracle. Можете да го стеглите от сайта на Oracle, даже моя всъщност е последната версия, която е развивана от Oracle, но вече се развива от по-нова компания, т.е. се развива от друга компания и има доста по-нови версии. Последната на Oracle е 2.0, която аз ползвам, а тази компания Gluon, мисля, че се чете. Тяхната последна версия мисля, че е ODA 8.1.1. И от тук може да се свалите за съответната ви операционна система. Oracle-ската версия също ще върши работа, аз все още ползвам нея и нямам никакви проблеми. Интерфейса и на двете
долу-горе този. Така. Та изтегляте си от някъде Scene Builder, инсталирате го, след това влизате в IntelliJ, настройките на IntelliJ, отивате на Languages and Frameworks, там посочвате JavaFX, където трябва да посочите пътя до екзето на Scene Builder. И общо взето това е. Веднъж като посочите пътя до екзето, IntelliJ автоматично може, като дадете дясно копче на някакъв XML файл, да му цъкнете Open Scene Builder, при което се отваря без проблем. Всъщност може да забележите, че при приложението, което колегата прави, няма никакви промени по самия FXML, защото той генерира всичко динамично през кода на самото приложение. При моето ще е точно обратното. Нека да си направим един проект, за да видите как се получават нещата. Ще затворим това, проекта на колегата. И си правим нов проект. JavaFX. Нека да го кръстим Mouse Maze. Така. Можем да видим, че първоначално имаме main клас с main метод. FXML и някакъв контролер. Общо взето тук идеята е, че всеки FXML, всеки view файл си има свой контролер. И можем примерно да прекръстим това на Level 1. Да кажем, че това ще е първото ниво на нашата игра. И съответно контролера ще бъде Level 1 контролер. Отваряме си FXML с Scene Builder. Първото нещо, което ни трябва е някакъв контейнер, където да лежи цялата игра. Най-подходящ смятам, че е Anchor Pane. Сега за точните специфики на всеки от тези пейнове може да се разгледате в документации, да видите в интернет като цяло, най-вероятно има доста информация. Аз смятам, че Anchor Pane е най-подходящ. Не мога да ви кажа какви точно са спецификите му, но се държи общо взето като най-обикновен прозорец, където спокойно можем да си... Защо? Така. Добре. И всъщност, каква ще е идеята на цялата ни игра? За да... Имаме два варианта всъщност. Да тригърваме някакъв евент от сорта на onMouse exited, като напуснем този прозорец да се случва нещо. Ще сложа само един правоъгълник за фон. Така. И ще имаме и някакви други правоъгълници отново за стени на лабиринта ни. Нещо такова. Така можем да направим стените черни, за да се различават от пътя. Така. И примерно още една ето така. За начало
Но лабиринта ни е добре. Да. И първият вариант е всъщност евента, който засечеме да е когато ентернем някой обект. Примерно, когато засечем mouse enter на някой от обектите, които може да са много повече от тези, ще има и движещи, да спираме играта. Тоест ето този секунда само on mouse enter event. Обаче така ще трябва да го закачаме за всички обекти или да ги групираме. Като цяло по-лесният начин според мен е на фона отзад, този правоъгълник, който е пратен на най-долния слой. От тук може да си контролирате на кой слой е, като му давам bring forward отива напред, bring to back най-отзади, а пък с forward едно ниво напред. Да, този правоъгълник ще има event on mouse exited. Върху който ще се гради фактически цялото поведение на играта ни. Също ще ни трябва и някакъв бутон за стартиране на играта. Той може да е нормален бутон, но по-добре сякаш да е тогъл бутон, за да можем да спираме играта, ако искаме. Ще го кръстим toggle start. И action ще е on start. Action е обикновеното кликване, всъщност най-тривиалният евент. Можем да му променим и текста на start. Така малко ще се наместя лабиринта. Добре. Можем да имаме един бутон за финиш, нали? Където като стигне играча да приключва играта. На него също можем да му сложим event on finish и някакво ID, ако искаме да се обръщаме към него. Finish. Т.е. бутон finish. Така. И сега да видим как всъщност тези евенти изглеждат в кода. Записваме си fxml и можем да видим, че той се е променил доста в едитора. Тук са ни се появили някои така подчертани в жълто, не знам дали се виждат ID-тата. Като им цъкнем Alt и Enter, можем да добавим полетата, които всъщност репрезентират в кода нашите бутончета или каквито да е други елементи. В fxml също виждаме, че имаме евентите с червено маркирани. Това означава, че не сме ги импортирали в контролера си. Директно може автоматично да не се създаде метода, който съдържа това какво се тригърва при засичане на дадения евент. Правим същото за onStart и за onFinish. Така. Добре. Всъщност когато излезем от всъщност най-долния
правоъгълник, т.е. влезем в някой от другите, ще искаме да се стартира някакъв друг прозорец. Стартирането на прозорец JavaFX е малко особено, защото седи има reflection зад него и като цяло е трудно за обяснение, особено ако не сте учили ООП. Но мисля, че колегата в неговото видео обясни малко повече за тази част. Тук иска да добавя, че може да хвърли exception, ако не намери ресурса си. Така, тук трябва да се направим stage. Импортираме класа. Трябва да направим съответно и тук ще сетна само текста на прозореца, който се появява като загубим играта на Game Over. Няма да му задаваме някакъв определен размер, ще си го променим през fxml, същото и за стартовия прозорец. Трябва да създадем и fxml за този прозорец, който ще се стартира при губене на играта. Lose dialog fxml, примерно. Така, трябва да създадем и контролер за този прозорец. Lose dialog controller. Съответно стартираме този fxml също с SceneBuilder. И тук в контролер може да посочим кой Java файл ще го контролира. Първо може би трябва да сложа anchor, някакъв pane. Нека да се с някакви по-малки размери. Все пак е диалогов прозорец. Тук можете да ги въведете директно с стойности. Така. Контролера, тук ви ги изкарва, ще е Loose Dialog контролер. И какво ще имаме всъщност на този диалог? Един бутон за ако искаме да пробваме отново, един за не искаме да пробваме отново, лейбъл, на който ще пише примерно you failed и още един лейбъл, на който може да питаме дали играч иска да опита отново. И съответно бутончетата ще са но ако не иска и yes, ако иска. Нека и тук да сложим усмивка да сме консистентни. Така, тези бутончета ще трябва да им направим на тях ID-та. On yes ще е action и no бутон и on no action. Така, долу-горе май това е за диалогчето, записваме го и виждаме, че не се е променил
fxml кода, слагаме си поленцата и евентите. Т.е. методите за евентите. Съответно при много можем да използваме стандартния за JavaFX, стандартната команда за прекратяване на приложение в JavaFX, platform.exit. При ES искаме просто да затваряме само това прозорче. Това става малко по-сложно, след малко ще видим. Първо да се стартираме прозореца. Тук не е loop dialog. Ресурса, който искаме да вземем. Така, вече можем да видим как ще не се тригърне всъщност евент. Да, ето. При всяко напускане на синьото не се появява нов такъв прозорец. Като цъкнем ES, за момента нищо не става, при много се затваря цялото приложение. Така, затварянето на прозореца всъщност за целта трябва да вземем съответния stage. Както го шоуваме, така можем да го ползваме. Проблемът е, че тук нямаме реално стейджа, който си е локален за този метод в случая. Съответно, можем с една хитринка да си вземем стейджа, като от някой от двата бутона, примерно един бутона, вземем сцената, после вземем прозореца, който прозорец явно в общи линии не се явява стейджа. И можем да направим една нова променлива стейдж, където се добавим порта и това нещо цялото можем да го каснем като стейдж. И вече имаме текущият на стейдж, след което съвсем лесно можем да кажем stage.close. И вече мога да ви покажа как се затваря само този прозорец. При Yes затваряме само прозорец. При No цялото приложение. Добре. Сега обаче може би искаме това да се случва само когато играта е пусната. Т.е. когато това бутонът ни е в кликнато състояние. Тоест, тук можем да проверяваме състоянието на просто да опишем всъщност какво ще прави старт бутона. Когато нашия toggle старт бутон е селектиран, искаме да включваме играта. Тоест, за да е разликата от включена и изключена, за момента ще е само какво пише на старт бутона. И ще сетна текста на toggle start да е стоп. Нали, когато е пусната играта, на него ще пише стоп. Като го натиснем, ще я спира. Текст, извинявайте. В противен случай ще сетнем текста да е старт. И съответно този евент можем да го направим да не се стартира, т.е. метода да приключва своето изпълняване, ако види, че старт бутона е стартиран. Директно прекратяваме метода и изобщо не стигаме до тази част. Само че май съм го направил много просто. Да. Тоест, ако не е селектиран. Да, в момента, както виждате, нищо не се случва, когато излезем от синьото. Ако натиснем старт, вече не се активира евента.
За да не се появява така по много пъти прозореца, можем като спираме всъщност, като засечем евента, да сетнем състоянието на бутона да не е натиснат. Не е select, а set select. И съответно да му върнем текста в начално положение. И така вече само веднъж не се появява. До тук добре. Може да се каже, че основната част от логиката на играта сме имплементирали. Този прозорец всъщност ще го взема и за on-finish. Да се случва същото. Защото не ми се прави още един прозорец за при победа. Той ще е общо взето същия, просто ще пише, нали, браво, печелихте. Сега даже ще направим едно минаване на елементарния ни лабиринт до тук. Така, спечелихме. Нещо. Да, всъщност ние ползваме същия прозорец. Добре. Обаче лабиринта ни за сега е малко скучен. Ще е по-интересно, може би, ако имаме някакви движещи обекти по него. Нека си направим такива. Само да махна бордъра на това нещо. Ще си вземем цвета тук и ще го сложим на това. Така. Аз забравих да спомена, че можете да си украсявате и бутоните с разни ефекти. Тук има най-различни ефекти, които можем да добавим. Може да го замъглим. Можем да сложим някаква сянка около него. Можем вътрешна сянка да сложим. Нека да остане с този ефект. Ще му сложа тук една кругла стойност. Ще направя цвета на сянката да е същото това синьо. И примерно текста също ще го сложа с това синьо. Така получаваме един по-интересен бутон с прозрачен текст и по-така разчупен дизайн. Другото бутонче можете също да си го направите да е така. Така, сега да си направим някакви движещи се обекти. Прощайте. За тези обекти можем пак да използваме някои от формите тук. Например, може да си направим един правоъгълник с някакъв такъв размер, който да се движи наляво надясно и да препречва едновременно и двата, не едновременно, ами да се редува, препречвайки двата ни тунела. Нека да го направим и него червен, примерно. И ще имаме още един, който ще почва от тук. Така. Може да имаме и някакво ето такова препятствие
като арка. Което ще се върти и ще може да минаваме само когато всъщност е застанало ето така на 90 градуса. Може би трябва да е по-малко. Това мисля, че е достатъчно пространство, за да можем да минем. Добре, нека него да го направим червения. И всъщност нека началният му ъгъл е минус 90. Така. Тук, за да не се удължава така прозореца, мисля, че имаше някаква настройка в лейаута. Да, тук use preferred size, а не computed. Съответно тези препятствия можем да ги пратим и да са зад тези, като тези ги пратим най-отпред. Но можете и обратно да се направите тези да са най-отпред, в зависимост както ви харесва. Сякаш ще го оставя ето така. Anchor Pain не май нещо е по-малко. Реалния правоъгълник. Добре. Нека да сложим и някакви ID-та на нашите препятствия. Примерно Obstacle 1, Obstacle 2, Obstacle 3. Тях няма да има нужда от евенти, защото просто ще ги прикачаме към анимации. Записваме си FXML и гледаме какво имаме ново за импортиране тук. Препятствията. Какво представляват самите самите препятствия, самите анимации. Те са всъщност transition класове. Нека да си импортирам. Transition, мисля, че беше за път. И си задаваме нов Path Transition. С него можем да движим някакъв обект по дадена траектория, която начертаваме с една променлива от тип път. Като стартираме играта, можем да си извикаме на анимацията да и настроим всичките пропъртите, които ни трябват. Трябва да е първо като начало да изсветнем към кой ноут, за кой обект се отнася. В нашия случай е Obstacle 1. Също трябва да
кажем по какъв път ще се движи обекта, като тук очаква път. Сега ще го запиша нов new path. Тук внимавайте кое импортвате, винаги гледайте импорта, който е от JavaFX да посочвате. Този път обаче в момента е празен. Затова аз предварително ще се задам някакъв път P1, на който в елементите, които писат пътя му, ще добавя първо началната позиция. Ние можем да я посочим с move to. Като в move to посочваме всъщност координатите на обекта ни. Obstacle 1 get x и obstacle 1 get y. Също така можем да му добавим на къде ще се движи. Следващия елемент може да е move, т.е. h-line to хоризонтална линия до, и тук само казваме с колко да се премести по x координатата. Значи за този първият обект ще трябва да се движим на дясно, т.е. ще му добавим някаква стойност към x координатата, примерно 200. Това не съм сигурен, мисля, че в пиксели се измерва. Някакво. Добре, както и да е. Тук вече можем да си посочим пътя, в който трябва да бъде. Друго, на тази анимация трябва да й кажем за колко време ще се изпълнява. Като тук може да използваме от duration класа, има часове, да сетнем с часове, с само че май ми импортира грешния клас. Да. Не от това, от JavaFX не трябва duration. Да, JavaFX util. И тук можем да кажем секунди, часове, милисекунди, минути и някакви константи, които са за абсолютна нула и така нататък. В случая ще му дам да се изпълнява за 2 секунди. И най-накрая трябва да му кажем да изпълни анимацията. Нека видим какво прави това. Виждаме, че анимацията работи. Проблемът е, че ако забелязахте, като първоначално обекта ни се намира тук и като цъкнем старт се телепортира малко нагоре. Това е така, защото всъщност координатите, които сложихме за старт тук, X и Y, всъщност са координатите на горния му ляв ъгъл. Ние искаме да дадем координатите намерим координатите на средата му, за да почнем точно от тук анимацията. Това можем да го вземем не с getX, ами с get широчината делено на 2, за да получим центъра по X и височината делена на 2 за центъра по Y. Друго, което искаме да постигнем, ето вече работи добре. Друго, което искаме да постигнем е не само да отива до там елемента, а и да се връща. Това става като на анимацията setName auto reverse. Тук просто с турбо казваме, че искаме като се изпълни в едната посока да се върне по същия начин обект. Нещо не ми се получи обаче.
Може би, да, трябва да му кажа и колко цикъла да изпълнява анимацията. Това е с set cycle count, му казвам постоянно timeline indefinite, има една константа, която е все едно за безкрай повторение. И вече би трябвало обекта ни като стигне да се връща. Трябва да намаля малко линията, по която се движи, да кажем 180. Добре, може би 170, това вече вие може да си го донастройвате. Добре. В общи линии това е за първата анимация, втората ще е подобно за втория обект, само че ще се движи тук с отрицателна стойност. Нека да направим нея. Право ще си копирам целият код за тази анимация. Две навсякъде. Obstacle 2, път 2 и тук Obstacle 2. Прощайте. Съответно, вместването ще го направим отрицателно. Нека да видим как ще се държи и тази анимация. Малко прекалено сякаш отива нататък. Може би ако е само 70 назад. Да, така всичко изглежда окей. Тук може да забелязате, че доста код не се трупа в старт метода. Може би ще е по-добре да си го изнесем това всичкото в един друг, например void метод. Ще се направя тук един private void start game или start animation. Нека да е start game, защото може да прави и друго освен анимациите, който просто ще хванем, като преместим целият този код. И тук ще се викаме този метод. Съответно искаме и като всъщност спрем играта, да спират анимациите, а не да се продължават така. Целта ще направя stop game метод. Където анимациите ще ги спираме. Тук има и друг проблем, че замразява анимациите, където ги спрем в общи линии, което не е много готино. Трябва да сетнем съответно и property преди да спрем анимацията, да се върне на началната си позиция, т.е. jump to duration 0, начална позиция. Същото и за втората анимация. И вече би трябвало всичко да е окей. Ето може да видим и като се блъсне нещо как губим играта.
Съответно стоп гейм метода може би трябва да го викаме и тук, като се тригърне този евент. Направо тези неща също ще ги преместя в стоп гейм, където сетвахме старт бутона в начална позиция и съответно тук ще се викна стоп гейм. Стоп, старт, стоп и преумиране по същия начин. Добре, направих няколко анимации. Ще ви покажа още два вида анимации. Останалите можете вие да си ги разгледате. Тук всъщност като напишем Transition, това е абстрактния клас, който всичките останали анимации всъщност наследяват, и ако ние искаме да си направим наша анимация, също трябва да наследим този клас. Тук може да кажем New и да видим какви анимации има. Има нещо Fade, предполагам да изчезва обекта постепенно. Parallel Transition е някаква колекция от анимации да слагаме в нея и да се изпълняват едновременно, т.е. паралелно. Rotate Transition е за въртене на обект, Scale е за уразмеряване, тях двете ще ги ползваме и като цяло има доста, тук може да се ги разгледате. Нека направим с Rotate Transition третия ни обстикъл. Само че за да виждаме всичките правилни пропъртита, тук трябва да не работим през абстракцията. Всъщност, извиняйте, за въртенето ще прикачим анимация на този обект. Obstacle 3. Отново в Start Game ще си го напишем. Animation 3, Set Node, Obstacle 3. На тази анимация няма нужда да я посочваме път, а само Duration-а. Тук може да е малко по-дълъг, предполагам, за да имаме време да минем. Auto Reverse няма да имаме тук, защото не искаме да се връща обратно, да се върти обекта. Отново ще се изпълнява безброй пъти. И трябва да кажем до колко градуса ще се върти всъщност обекта. Set to Angle 360 градуса. Само да се оправят дабл стойностите. Да не вземе да ги помисля за integer. И общо взето май това беше за въртенето, само трябва да му кажем play. И да се го спрем, като спрем играта. Първо jump to 0. И после стоп. Нека видим какво се е получило. Виждаме, че вече не се върти и третото препятствие. Нека да направим една малка почивка сега, т.е. аз да направя почивка и ще продължим с четвъртото препятствие след малко.